научихме с няколко реччета. Още малко. Ами, цвета ми. Всичко няма да бъде под контрол. А чакай, че Как го видях? Малко назад, много напред долу. Много назад. Камерата! чакай да фокусирам. Ето го! Хора, искам само да кажа нещо. Първо, когато влезнахме вътре, имаше една жена, която снимаше всички снимки. И тя, както винаги, леко я предизвиках аз от това. И аз викам, нали, това е телефона на едно момиче, което е с тях. Може да ви покажа снимката на края на клипа, двете ни снимки. По-добре моята. И автографите също сме ги снимали, да знаете. Може да изпикая някъде, пишкай имаме ли? Да. Добре, да минем някъде. Една наша съобщничка трепереше и се разрива и подари ни подаръци, обаче не знам. Те бяха малко долнопробни. Но, хора, моята снимка излезе много готина, моята не. Даже, наистина, не очаквах, че ти излезе така добре. Благодаря ти, Бритон, че ти измих парите. Добре, айде в универсалния си кажем. Добре, айде. Да, плащаш ли са? Да. Нямам. Как 10 стотинки, 50? 50 казвам. Аз ще от 10. По-добре да пикая в храст. Хора, ако ви харесва това, което правим, моля напишете в коментарите дали да продължавам да правя това. Харесате клипа и се абонирайте за новия ни канал. И за моя, И когато влизам вътре, нали, вече съм дала лично да се... Да. И мене. И аз викам здравей, аз се казвам Стефани и тя... О, Дашка Машева! Виж, имам съчетение. Аз имам плака. Аз имам 4 хора, аз имам 2 автографа на едно лище по автографи на Стефи и на Стан. Един е за The Flash от The Royale. Стефи, чакай да пидаме за Христо. Сега ще ходим да обикалям магазините да питаме. И така, чакай тук. Това е да питаме за туалетно. Да, когато снимам клип, тогава ще го кажеш. Сега се отправяме към туалетната, за да може Кристина да отиде да се изпикае. Пише тук. Добре. Изход не паркирай. В момента това е първият ми влог и ми е много гошно да снимам, не знам защо. И ми изтръпна ръката, както и да е. Има мокрия, но няма. Маш. Сега правим план, който като да ни